През живота ви, колко хора са ви разочаровали? Колко пъти сте се доверявали на някого? Примерно, за да направи нещо, или сте очаквали да държи на думата си? Или може би сте се доверявали на някого да каже нещо? Колко пъти сте се доверявали на някого и той ви е предавал, като не е направил това, което е обещал? Колко пъти сте си губили доверието в някого? Твърде често, сигурен съм. Ние се доверяваме на всички за всичко, освен на този, който е най-надежден, и това е Исус Христос. Можете да се доверите на нашия Бог, че ще направи точно това, което е обещал. Можете да му се доверите. Той държи на думата си, защото той не е като хората, които ще ви излъжат. Йеремия, 17 глава, 7 и 8 стих казва: Благословен да бъде онзи човек, който се уповава на Господа и чиято надежда е Господ. И ще бъде като дърво, засадено при вода, което навред разпростира корените си при поток. Така че няма да се бои, когато настъпи пек, но листата му ще се зеленеят и няма да се бои в суша, нито ще престане да дава плод. За да се доверите напълно на Бог, трябва да се откажете от нуждата си за контрол. Трябва да се откажете от нуждата да знаете какво следва. Ако го погледнем по друг начин, за да се доверите напълно на Бог, това означава да изоставиш доверието в себе си или в който и да е друг човек. Спираш да опитваш да поправиш нещата сам и позволяваш на Бог да го направи по неговият начин. Спираш да се опитваш да влияеш на резултата и вместо това се оставяш в ръцете на Бога. По принцип, от нас се очаква да поемем контрол, примерно върху нашата кариера или бизнес. Трябва да поемем контрол над децата ни и тяхното бъдеще и образование. Това са част от нещата, върху които се очаква да поемем контрол. Толкова голяма част от живота ни днес се изисква в това да поемем контрол. Но вижте, нашият Бог работи по различен начин, що се отнася до контрола. Сега, не казвам, че трябва да пренебрегнете отговорностите си. Не казвам това, но аз казвам, че трябва да изпълниш твоята част и да оставиш място на Бог да действа. И какво означава това? Означава, че трябва да работиш с правилното отношение и да работиш усилено, но не започваш да се бориш за повишение или позиция, защото мислиш, че го заслужаваш. Бог вижда твоята вярност. Предай му се и го остави. Той ще бъде в контрол. Не започвай да ревнуваш или мрънкаш, като си мислиш, че заслужаваш нещо повече. В тези ситуации трябва да се откажеш от контрола. И така, във всички аспекти на живота си, трябва да приемеш, че твоят контрол е ограничен. Това, което можеш да контролираш, са твоите ежедневни усилия, колко време да прекарваш в молитва. Това е, което можеш да контролираш напълно. Останалото трябва да оставиш на Бог. Сега, преди да се помоля, ако това ви е насърчило, моля ви да харесате това видео. Така помагате на каналът да се развива. Също така, ако желаете да получавате известие, когато качваме ново видео, абонирайте се и не забравяйте да натиснете камбанката и оттам да изберете всички известия. По този начин ще сте сигурни, че няма да пропуснете нито едно видео. А сега нека да се молим. Скъпи Господи Исусе, Ти си моят прекрасен Спасител. Ти си моят Господар. Боже, благодаря Ти за това,
че ми позволяваш да се помоля днес. Благодаря ти, че си готов да чуеш сърцето ми. Господи Исусе, моля те да ме научиш как да ти се доверявам напълно. Когато се изправя пред бурите на живота, научи ме как да се отърва от всички тревоги и да се доверя напълно на теб. Господи, когато съм заплашен от врага, когато той насочи огнените си стрели към живота ми, към здравето ми, към домът ми, научи ме да не бъда страхлив, но вместо това научи ме да се доверявам на теб, като моя скала и мое убежище. Боже, ако се озова в сух сезон, научи ме и тогава да се доверявам на теб. Твоето слово казва в Изход, 13 глава от 21 до 22 стих. А Господ вървеше пред тях денем в облачен стълб, за да им показва пътя, а нощем в огнен стълб, за да им свети. Така те можеха да вървят и денем и нощем. Пред народа облачният стълб не отстъпваше денем, нито огненият стълб нощем. Боже, научи ме да вярвам, че ще ме водиш. Научи ме да се доверявам и вярвам, че ти нареждаш стъпките ми. Господи, научи ме да се доверявам на Словото ти. Не само на част от него, не само на тези пасажи, които ми допадат, но Боже, помогни ми да се доверя и вярвам на Твоето Слово напълно. Господи, Твоето Слово казва, че Ти си добрият пастир, който е същият вчера, днес и завинаги. Ти си моят пастир, който на зелени пастбища ме успокоява. Ти си добрият пастир, който при тихи води ме завежда. И Ти възстановяваш душата ми. Научи ме да Ти се доверявам на Теб и Твоето Слово. Псалми 23 глава 6 стих казва: Нека благостта и милостта Ти да ме придружават през целият ми живот и ще пребивавам в Домът Господен завинаги. Господи Исусе, виждам Твоята вярност ден след ден. Животът ми е доказателство, че си милостив Бог. Прости ми, Боже, за времената, в които се доверявах на хора или на неща и дори на собствените си способности. Господи, научих, че хората ще ме разочароват, рано или късно. Татко, научих се да не се доверявам на собствените си способности, умения и ресурси, защото рано или късно моите способности ще се провалят. Уменията ми няма да са достатъчни, това, с което разполагам, ще бъде безполезно. Господи, имам нужда от Теб. Нуждая се от Теб, защото знам, че когато се провалям, когато съм слаб, Ти си този, който ще ме възстановиш. Ти си способен да ме направиш силен, когато се чувствам слаб. Господи Исусе, Ти ми даваш повече от това, което мога да си помисля. Господи, аз отстъпвам контролът на Теб и се оставям в Твоите ръце. Сърцето ми напълно се доверява на Теб. Доверявам Ти се, Исусе, да се намесиш във всяка ситуация, с която се сблъсквам. Доверявам Ти се да насочваш стъпките ми. Доверявам се на Теб, Татко, защото Твоето Слово в Изход, 33 глава, 14 стих казва: Господ отговори: Моето присъствие ще те придружава и аз ще те въведа в мястото на покоя. Нека присъствието Ти е винаги с мен. Нека присъствието Ти ме покрива и да ме заобикаля винаги. Благодаря Ти, че чу тази молитва. Тя е в името на Исус. Амин.